Приказки с Джиджи представя Магарето и лъвът. Имало едно време един вълк. Един ден той не могъл да хване нищо за ядене. Тръгнал да се разхожда гладен из гората, когато видял в далечината едно магаре. Скрил се той зад едно дърво и задебнал. Магарето обаче го забелязало и започнало да мисли план как да се измъкне. То знаело, че вълкът бяга по-бързо от него и не може да му избяга, затова трябвало да предприеме друга стратегия. Магарето се престорило, че единият от краката му е пострадал и започнало да реве от болка. Вълкът го приближил и го попитал защо плаче. «О, заби ми се трън в крака и не мога да го изкарам!» отвърнало магарето. Ау, аз мога да ти помогна. Ако те изям, ще спре да те боли. Предложил вълкът, но магарето очаквало този отговор и затова отговорило бързо. Това е така, ала е доста голям трън. Ако ме изядеш, ще ти заседне в гърлото. Но ако го махнем първо, всичко ще бъде наред, добавило магарето. Вълкът, който не подозирал за плана на магарето, решил, че това е добра идея и се съгласил. Навел се той да види къде точно е този трън и в този момент магарето го ритнало с копитото си. Вълкът паднал на земята и не могъл да стане на краката си. През това време магарето успяло да се измъкне и спасило живота си. Каква е поуката? Когато не можеш да победиш с сила, победи с ум. Здравейте, приятели! Познахте ли ме? Пак съм аз, вашата приятелка, приказната фея. Всяка седмица ще ви разказвам по една история тук в нашия канал. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал. А в профилите ни в социалните мрежи сме ви подготвили невероятни изненади. Ако нямате търпение да чуете още сега всички приказки, които знам, изтеглете мобилното ми приложение. То ще бъде перфектен спътник за дългите ви пътувания, когато дойде време за хапване и за сладък сън. Мили приятели, очаквам с нетърпение да ми пишете и да ми кажете коя приказка искате да ви разкажа следващия път. А сега ви казвам чао и до нови срещи!